Продължаваме темата сега заедно с професор Бранислав Слънчев, преподавател в Калифорнийския университет. Здравейте, професоре, благодаря ви за приятата покана. Здравейте, приятно ми е да се видим. Какво се чува в Съединените американски щати, като използвам този вид жаргон, чува и визирам по-скоро какво казват политиците там и дали това не се оказва октомврийската изненада на тези избори и този сблъсък между Камала Харис и Доналд Тръмп, говоря и визирам ескалацията на напрежението в Близкия изток. Ами, честно казано, в голяма разлика между демократите и републиканците тук няма, защото ще има поддръжка на Израел и преди два да вида правителство, независимо кой е на власт тук. Има разлика, разбира се, малко в подхода. Единият, който е на републиканците, е така по-неограничен, без да се връзва ръцете на Израел, докато демократите се опитват да намерят някакъв начин да... Да видя дали може да се реши проблема в Газа и сега дали може да се предотврати ескалация, по-голяма ескалация в Ливан и разбира се, на всеки си мисли за това какво става с Иран. Така че реално погледнато от гледна точка на правителството и на господавателите тук разлика голяма между двата правителства няма да има. Така че това не е според мен огромен фактор в изборите. По никакъв начин не смятате, че няма да се отрази на сблъсъка и на самата надпревара, в смисъла на говоренето, заявките за външната политика? Ми, честно да кажа, не. Според мен много от хората тук вече са решили за кой ще гласуват. Много малко са останали тия, които все още се колебаят. И те не са от тези, които се колебаят, не са точно от тия хора, които ще гледат за външната политика. Така че не вярвам, че ще има голямо значение, не. Много пъти сме говорили, между другото, и с вас, и с професор Христофор Караджов също, когато сме го включвали, за темите, приоритетните теми за американците. И всъщност любопитно беше за мен да разбера, че нито войната в Украина, нито сега и вие казвате ескалацията в Близкия изток са сред приоритетните теми. Какво вълнува американците и всъщност коя е отправната им точка, за да направят своя вот? Ами, да ви кажа, според всичките изследвания, които по принцип имаме от години, знаем, че основният показател за това кой ще гласува за кого, това е партийната принадлежност. Другите фактори, които влияят на много малка част от електората и това са обичайните неща. Това е инфлацията, състоянието, нали, хората как смятат, че икономиката върви, което понякога е свързано с реалното състояние на икономиката, понякога не съвсем. Проблемите тук, които имаме с идеята, че проблемите с расизма, проблемите с някои видове престъпления, които са се увеличили, докато други са спаднали. Така че американците като цяло гледат домашните проблеми. По принцип, външната политика особено не ги вълнува. Това трябва да станат големи неща, които да въвлекат самата Америка с вероятно войници, които някъде да са в някаква война, за да може някой да обърне внимание. Вижте каквото стане с протестите, пропалестинските протести, минаха по университетите миналата година и нямаха никакъв ефект в крайна сметка. И така че и за това смятам по принцип, че външната политика не е една от нещата, на които много американци обръщат особено внимание. Каква тогава смятате, че ще бъде, ако има, разбира се, октомврийската изненада? Аз не смятам, че ще има някаква изненада. Просто изборите са толкова оспорвани, че е много трудно да се предскаже кой ще наделее. И тъй като решението ще бъде в крайна сметка до няколко десетки хиляди души в няколко ключови щата, затова е трудно да се предскаже. Иначе аз мога да кажа, че съм почти сигурен, че този общественият вот, нали, повечето хора в Америка ще спечелят демократите, както обикновено става. Но това, кой ще спечели електоралния колеж, това е съвсем отделен въпрос и това е много трудно да се предскаже. Така че изненада, според мен, няма да има. Как вървят в момента проучванията? Периодично излизат такива от различни източници и знаем поне от последните проучвания, че разликата е толкова малка, че вота, т.е. финала на сблъсъка, не вота, а финала на сблъсъка изглежда абсолютно непредвидим. Точно така. Това е положението. Ще знаем, защото всичко ще зависи от това колко хора ще се явят да гласуват реално погледнато. И това ще реши
ще реши изборите. И още нещо, връщайки се на ключовата водеща международна тема, за съжаление го казвам, защото нито една ескалация в света е добра за една или друга държава, но според заявките на Тръмп и на Камала Харис за външната политика, доколко Близкия изток наистина е залегнал като ключов въпрос и доколко Съединените американски щати ще влязат в този конфликт, те в момента засвидетелстват подкрепа към Израел, но сякаш не влизат пряко в един военен конфликт. Въпреки това, че гласоподавателите не обръщат особено внимание, не значи, че правителството не обръща внимание. Близки изток е много важна част от политиката на щатите, поради много причини. И ще има подкрепа за Израел, независимо какво става тук. Според мен е много дълго време. Причината в момента това правителство е така малко резервирано да се отнася е това, че има хора, които са член на коалицията на демократите, които имат така силно виждане за това, че и на палестинците трябва да им бъде даден шанс, които не искат да има ескалация, но в същото време много хора разбират много добре, че все пак Америка не управлява Израел. Израел се има правителство, да си взимат решения и може само косвено да им се влияе. Това как може да повлияе, ще се опитаха, както видяхме администрацията на Байден, да забави тук-таме някои доставки, някои така стратегически да се откаже от някой глас тук-таме в Обединените нации, но като цяло ще го поддържат. И защото там проблема големия е какво ще стане с Иран. Разбира се, всеки това го вълнува, реално погледнато. Смеете ли изобщо да правите прогноза? Давам си сметка колко така несъстоятелен в някакъв смисъл е и въпроса, който задавам. Но все така изпадаме в ситуация в чисто журналистически план да се чудим какъв ще бъде отговора, кога ще бъде отговора. Чакахме този отговор от страна на Израел. Днес се навършва една година от тази атака срещу израелски граждани по ивицата Газа от Хамас. Една година от 7 октомври. С жертви, с над 1000 заложници, 98, ако не се лъжа от тях, все още в неизвестност и в плен. Ами, това е отговора. Вижте, според мене, заложниците, останалите, правителството на НАТО някой ги отписало. Те няма начин да направят, според мен, спогодба с Хамас, каквато и да била, която да накара Хамас да ги освободи. И тъй като плана за Газа изглежда, че ще бъде вариант на западния бряг с частична окупация и вероятно, евентуално, сигурно ще има сетлари там, ще пратят израелтяните в един момент, натам върват нещата. Атаката срещу Хезбола е откриването на, т.е. не откриване на втори фронт, защото те Хезбола, нали, хвърляха ракети, стреляха ракети от миналата година срещу Израел и причиниха над 60 000 души трябваше да бъдат евакуирани от Северен Израел. И това, което в момента стана, беше отговор. След като решиха, че са достигнали дадени цели в Газа, израелската армия се обърна вече да се справи с Хезбола. И те за сега доста добре се справят. В смисъл, те унищожиха голяма част, нали, от средните там лидери с пейджерите и с локитогетата, които избухнаха. След това убиха лидера им заедно, нали, на Срала с 50 души. След това масираните бомбардировки. Те общо взето се опитват, според мене, да изчистят Хезбола от Южен Ливан, защото те оттам стрелят. И за сега успяват. Те хванаха Хезбола така неподготвени. И въпреки, че те се опитват да стрелят ракети тук-таме, нали, не става. И проблема тук е какво ще направи Иран. Иран е в много тежка ситуация. От една страна не могат да оставят Хезбола да бъде напълно победена от Израел, защото на тях това е основния кос в Близкия изток. Те така се защитават от евентуална атака срещу ядрените си реактори, нали, програми от Израел, с заплахи, че Хезбола нещо ще направи. От друга страна пък не могат да атакуват директно, да спасат изцяло Хезбола с масирана атака, защото тогава наистина могат да предизвикат отговор, който може да включи Америка, с идеята, че ако Иран тръгва да развива ядрено оръжие, може би трябва да е превантивно да бъдат ударени реакторите им. Така че правителството в Техеран има голям проблем да реши точно как трябва да реагира.
Сложна ситуация и Хезбола няма никакво намерение според мен да се предава и да влиза в каквито да го преговори, защото на тях цялата им причина за съществуването е, че трябва да бранят границата от Израел и трябва да освобождават ливанските територии, нали, от Израел. Те там имат една част, която е от голандските възвишения, но се води сега ливанска уж, които те още твърдат, че е окупирана. Това трябва да правят, а не могат да се предадат, нали? А в друга сметка, пък Нетаняху няма никакъв начин, според мен, да отстъпи по къвто и да била причина, защото той е толкова непопулярен в Израел, честно казано, и за това, че има все още въпроси за това как беше позволено да стане това на 7 октомври и за това, че в Газа, нали, се стигна до такива ексцесии, че международното мнение се обърна срещу Израел, че той трябва да донесе или някаква вид победа, например да каже, ето изчистихме Хезбола от Южен Ливан, или да продължи бойните действия. Това му е начин да се задържи на власт. Затова имам доста песимистична прогноза, че това ще продължи. Но, тъй като, както обясних, Иран е в тежка ситуация да отговори, смятам, че това да ескалира в по-голяма война в региона не е много вероятно. И още нещо на финала на нашия разговор. Намирате ли за резонни изявленията за това, че сме на прага на пълномащабна война? Първо това се чу от Европа. След това се заговори буквално за глобална война, за трета световна война. Вероятно до вас също са стигали подобни изявления. Прочели сте подобни заглавия? Да. Да, тия неща си ми стигат това, че от 2 години ги слушам. По повод това, че ще бъде войната предизвикана от войната в Украина. Това е тактиката на руснаците и на иранците и на всичките тия, които да сплашат Запада, за да не подкаже подкрепа на или на Украина, или на Израел, като ги сплашват с трета война. Но реално погледнато, кой ще води тая война? Кой ще се бие? Кой? Русия с Иран и Северна Корея. Китайците нямат никакъв интерес от такава война, а те са всичките, които поддържат тия три държави в момента. Без Китай те ще рухнат доста по-бързо. Кой ще се бие с Запада? И така, че не трябва много да се връзваме на тия приказки. Това трябва... Войните не избухват сами по себе си. Някой трябва да реши да предизвика даден вид действия, които да доведат до даден вид отговори. И аз не виждам кой от тея има някакъв интерес. Тая коалиция, която са съградили Русия, Иран и Северна Корея, те имат толкова разногласия вътрешни, че те не могат сами да се спогодат. Освен, че не обичат Запада и Америка специално, те с нищо друго не могат да се съгласат. Тъй като Китай има страхотна необходимост от международна стабилност в момента, те са много зависими от търговията си, те нямат никакво желание. На тях желанието е общо взето да продължат нещата както са, защото те печават само от това. Всичките тия държави стават все по-зависими от тях. Така че не виждам как може да бъде такава война да избухне от никъде. Благодаря ви много, професоре, за това, че се включихте в нашия ефир. Разчитаме на вашите анализи и за в бъдеще, така че държим връзка. Успешно да е вашата седмица. Късно е при вас. Много ми беше приятно. Но когато настъпи деня, да е успешен, ви пожелавам. Благодаря ви още веднъж. Професор Бранислав Слънчев, преподавател в Калифорнийския университет, в ефира на Твоя ден. Уважаеми зрители, малко по-късно отново продължаваме да коментираме ситуацията в Близкия изток. Ще имаме гости по темата, мерките, които приема нашата държава. Знаете, в петък се състоя и заседанието на Консултативния съвет за национална сигурност при президента Румен Радев. Всичко това, разбира се, предстои в предаването. Очакваме и политическите ни гости, политическите наблюдатели, защото предизборната кампания у нас си тече и със сигурност има какво да си кажем и по този въпрос. След малко обаче очаквам тук при мен Николай Вълканов от Сдружението за модерна търговия. Подготовката на хранителните вериги за приемане на еврото. Нещо потребителско, което вълнува всеки един от нас, защото всеки един от нас влиза в магазина и си пазарува. От кога да очакваме двойните цени в евро и в лева? Къде са притесненията на хранителните вериги, ако има такива, разбира се? И веднага след това ще си говорим и по този въпрос с Лъчезар Богданов, главен икономист в Института за пазарна икономика, плюс един доклад на Световната банка за правене на бизнес в България. Останете с нас!